Мисля, че сме готови да започваме с последната голяма презентация за деня. Тя ще е за една много интересна система, наречена FS Archiver. Нещо като контейнери, но всъщност не е баш. Поне на мен лично ми беше много интересна, а се грижа за администрацията на различни на големи ферми от компютри и понякога просто ти трябва да хванеш каквото е на хард диска и да го сложиш някъде друга, защото ще потрябва. За точно на такова интересно решение ще ви разкаже Димо, който е програмист на C++, работи предимно с софтуер за автомобили и има много голяма страст към свободния open source софтуер. Така че, вашите аплодисменти за Димо! Здравейте на всички и много благодаря за топлото посрещане. Както вече разбрахте, казвам се Димо и преди да продължа, трябва да направя едно предупреждение, че материалите в този документ и лекция към него могат да съдържат грешки или непълноти, които последвани или не, могат да доведат до загуба на данни и други щети. За съжаление, нито аз, нито фирмата, чрез която работя като самонает, можем да поемем отговорност за това. Така че това е оставено на ваш риск. И за да не звучи това прекалено сериозно и плашещо, мога да ви отговоря на въпрос на мои приятели. Е добре ли, какво трябва да направим в такъв случай, след като ти няма да поемеш тази отговорност. Ами за това са приятелите. Посъветвайте се с вашите, така както съветваха моите приятели с мен. И съответно, аз им помогнах доколкото е възможно в техните ситуации. Надявам се, вашите приятели да се окажат полезни. Това е в случай, че се чувствате неуверени в тази материя на архивирането и възстановяването. И че не може да понякога това може да изглежда трудно, но всъщност се оказва лесно, а при всички положения е полезно. Електронните ценности и резултатите на нашия труд на екрана са дадени две групи. В ляво са традиционните неща, които ние смятаме за ценни в електронен вид. Това са снимки, домашни видеоклипове, вашия source код и други неща, които сте правили. Това са произведенията на вашия труд или на вашето творчество. За целите на тази лекция, аз условно съм ги нарекал незаменими неща, а в дясната половина се намират, в горния десен правоъгълник, се намират онези неща пък, които представляват сериозна инвестиция на вашия труд, но не са непременно незаменими, тъй като е възможно те лесно, относително повторяемо да бъдат възпроизведени. Какво имам предвид? Това е, например, една инсталация, конфигуриране и напасване на една система към вашите специфични нужди. Например, инсталирали сте с големи усилия Linux на вашия компютър, употребили сте много време, нерви понякога или много страст и ентусиазъм и би било глупаво тези усилия да пропаднат по някаква нещастна случайност, като срив на твърдия ви диск, на диска ви изобщо или пък просто да попаднете в нова ситуация, в която да инсталирате от нулата, само защото не сте имали копие на някоя подобна ситуация и да пренесете цялата инсталация, цялата система. Съответно, за тези незаменими, повечето от нас имат някаква идея за архивиране и разбира се за възстановяване, а не дай си Боже. И тази идея за архивиране дори може да бъде отъждествена с най-обикновеното копиране, което всеки от нас прави. Аз самия често го правя, копирам даден файл и го преименувам, за да пазя някаква проследимост за различни версии, независимо, че освен него ползвам дистрибутирана version control система, каквито са, например,
Git, Fossil или Mercurial. И съответно може някои от вас да ползват облачни услуги или някакви други автоматизирани услуги, RSync и така нататък, които в някои случаи потребителите дори не знаят, че ги използват, но тези услуги на заден план, невидимо, но полезно за потребителя, за вас, могат да правят архивни копия на това, което сте създали. Съответно, в дясната част, в долния десен правоъгълник, това са копията, които правим на цяла система, които, нарочно тази картинка е малко крива, този правоъгълник е по-голям и той изглежда сякаш поддържа горния ляв правоъгълник. Това е така, защото средствата, които могат да съхранят цяла система, съответно могат да съхранят и вашите незаменими файлове. В тази категория условно е разделена на копия на системата, които са по секторно или по блоково ниво, в които попада класическия и на някой от вас добре познат DD. Съответно, също така доста стар и зрял продукт Partimage, Clonezilla, която вътрешно ползва PartClone, и съответно другата категория са копия на системата на файлово ниво, в която попада и FS Archiver. FS Archiver е този тул, този инструмент, който може да прави копия на системата на файлово ниво. Той е доста близък и е всъщност в една и съща категория с един друг тул, който е DAR, и също с добре познатия на всички TAR, който заедно с някаква компресия се използва много често, за да прави така наречените tarballs. Архиви, които са добре познати в тази област. Едно нещо, една забележка за валидно резервно копие, е препоръчително, резервните копии е препоръчително да бъдат на друг носител, или поне самия аз ги броя за валидни резервни копия, едва когато са на друг носител и са проверени. Разбира се, правя и много, допускаме много изключения за себе си, за което ще разкажа по-късно. Тук съм дал няколко примерни сценария на използване на Linux. Те съдържат някои доста общи и някои доста конкретни неща. Идеята тук е не да се похваля, а по-скоро да ви дам насоки, да помислите за сценарии, в които на вас самите ви се е случвало да вложите много енергия в конфигуриране, инсталиране, може би компилиране, и съответно други неща, свързани с настройването и експериментирането на дадена цяла система. Linux е поставено в скоби, защото най-често до този момент FS Archiver е използван за да създаде копия и възстановява от копия на GNU Linux система, но теоретично той може да се използва да направи копия на Windows или на някой от BSD, FreeBSD, OpenBSD или NetBSD. Тези примерни сценарии, може би малко по-нататък ще стане дума за някои от тях. Пак да кажа, някои от тях са доста естествени. Например, миграциите. Много често се е случвало в моята практика, предполагам и за някои от вас. Това е валидна ситуация. Устарява едно PC, вземате софтуера, купувате си ново или ви било предоставено ново и трябва да инсталирате софтуера от нулата. Това е една много добра, тази ситуация е много добър кандидат за използването на FS Archiver, защото вместо да започнете от нулата и да прекъснете за един или два дни, както е в моя случай, тъй като използвам Gentoo GNU Linux, а той изисква тъй като е доста гъвкав, изисква доста време и усилия за първоначална инсталация. Това е един голям консуматор на време. Би било глупо да не се възползваме от модерните средства и да направим копия на старата си система и да продължим да работим сега.
Например, една от ситуациите, в която ми се случи това да се отблагодари, беше, че в деня, в който направих миграция от по-стар твърд диск към нов, след по-малко от един час имах възможност да издам фактура към клиент и без да се бавя и без да ми се налага да инсталирам от нулата. В последната точка се намира един, е описан един сценарий, който е малко по-различен от възстановяването върху един компютър. Това е сценария, при който може да се наложи да възстановяваме върху различни компютри, които може да имат различна топология на твърдия диск, различна partition таблица, може да имат други операционни системи, накратко казано мултибут, от които да се бутва и общо взето могат да имат и съвсем различен хардуер. Един от тези сценарии, който тази звездичка в скоби означава, че не е реализиран напълно, т.е. не съм тествал напълно втората му част, беше като, когато подготвях една силно оптимизирана Pentium 3 система за училищни PC-та, които бяха доста различни като хардуер и най-малкото общо кратно между тях беше Pentium 3 процесора. Да, същевременно бихме искали софтуера да върви добре за тях, затова компилацията може да стане на друго PC, но да бъде с флагове, които вменяват най-малкия възможен процесор, на който да върви, това да бъде Pentium 3. Съответно, дисковете са различни в това училище, училищата нямат кой знае какъв голям бюджет, или поне това няма, в който работи мой приятел и бивш колега. И те имат някъде около 40 PC-та и някои от тях са доста различни от другите. Така че сценария е доста подходящ за прилагане, макар и да не е довършен на практика. Не се е случил все още в реалността. Като споменах за топология на таблицата на дяловете или така наречената partition table, в практиката се срещат две, грубо казано две, те са повече, но две от комбинациите са много популярни. Първата от тях, която ще разгледаме, е Master Boot Record или още DOS Partition таблица, която обикновено върви с BIOS. Ако вашия компютър е произведен преди 2008 година, вероятността да попадате в тази категория е доста голяма, а ако е произведен след 2010, най-вероятно попадате в друга ситуация, която ще е описана на следващия слайд. Тази сложна картина не е необходимо да я разбирате, нито пък да я помните. Основното за нея е, че тя е доста стар дизайн, който е закърпван с течение на годините, има ограничения. Едното от тях е, че дисковете могат да бъдат най-много 2 терабайта и има нещо като ограничение за броя на дяловете, което, пак така да кажа, с този патч, с един дизайн патч, с дизайнерска кръпка е преодоляно. Това ограничение е, че максимум може да имате 4 главни дяла или праймари, както се наричат, или комбинация от 3 праймари плюс един екстендед дял, който екстендед дял не е истински дял, а е контейнер, който пък вътре съдържа навързане на верига логически дялове. Отново да повторя, че не е необходимо да помните нищо от това или да се стараете да го разберете, защото за това е софтуера, за това са тези инструменти, те да поемат грижата за вас. И веднага бързам да добавя, FS Archiver няма да се погрижи за тази сложна плетеница от стрелки,
И за нищо от този светло, за съжаление не се вижда на големия екран, а от нищо, което е на секторно ниво, т.е. там откъдето тръгват стрелките. Но добрата новина е, че като обем информация тези стрелки са много малки, броя на тези сектори е пренебрежимо малък и там няма да има никакъв проблем да използваме други средства. Съответно, другата ситуация в практиката, както казах, при по-новите компютри, това е Good Partition Table, която е по-модерна по дизайн, и UEFI, което е наследника, т.е. по-новото нещо, което измества BIOS. Особеното тук е, че е направен дизайн почти от нулата, без да се стъпва непременно на някаква съвместимост с старото, и съответно устройствата поддържат до 8 зибайта, всъщност не съм сигурен дали така правилно се произнася, но поддържат огромни по размери устройства. Дяловете са унифицирани, няма кръпки по дизайна, и ако използвате и UEFI, ще имате минимум един дял, освен този, който е по същество. Тоест, означава, че ако вашата GNU Linux система е на един дял, имате поне още един друг, за който трябва да се погрижите да го запазите. И това е така наречения EFI System Partition. Отново, не се притеснявайте, ако не го разбирате, защото има и лесен начин как това да се направи или да се поеме от инструмент, който да се погрижи почти вместо вас. Тоест, да не се налага да разбирате цялата картина. Особеното тук е, че максималният брой дялове е 128, и струва се да споменем, че Linux и FreeBSD поддържат комбинация, която е по-модерната таблица Good Partition Table заедно с BIOS. За някои от вас, за които UEFI е проблем от гледна точка на сигурността, това може да има значение, но обикновено хората, които са се замислили за този проблем, са доста по-напред от материала на тази лекция. Което обаче не бива да ви обезкуражава по никакъв начин. Бих искал да ви кажа, че ще се радвам много да се свържете с мен. Дори да нямате веднага въпроси, дори въпросите ви да възникнат дни, седмици и месеци след лекцията, за мен ще бъде удоволствие да поговоря с други ентусиасти. Много често това е win-win ситуация, в която аз научавам също, не само този, който задава въпроси, и се старая да отделя нужното внимание на това. Другото е, че ако нещо в тези слайдове или в информацията ви се струва неясно, не се притеснявайте, или пък просто имате някакъв въпрос, не се притеснявайте да ме прекъснете и да попитате. Как да разберем на практика в коя от двете ситуации попадаме, какво, къде и колко имаме за архивиране? Преди всичко друго, най-важното е да направите, преди да проучите даден диск за архивиране, копиране или клониране, най-важното е да направите копия на вашите незаменими файлове по вашия си начин, по начин, който ви дава увереност. Отново да напомня, едно от нещата, заради които приятелите са ценни, не най-важното, но едно от нещата, така или иначе, е това, че може да ги попитате ваши приятели за съвет, ако ви е за първи път или пък имате някакви неясноти. Другото нещо, особено ако сте начинаещ, е, че докато сте логнати в една система, може да направите, да изпълните следните команди от команден ред, Mount, за да видите коя е вашата root partition. Обикновено след изпълняване на командата Mount, root partition-а се вижда на първия ред. Това е partition-а, който е mountнат под една наклонена черта. Тоест обратното. Една наклонена черта. Не съм много сигурен кое е правилното, но така или иначе има двупосочна
зависимост и това може да го видите с маунт. На тези от вас, които са по-опитни, това може да се стори тривиално, но често дистрибуциите скриват такива детайли от крайните потребители и ако вашата любима GNU Linux дистрибуция е била инсталирана с някакъв wizard от някакъв графичен интерфейс, вие най-вероятно сте отговаряли на въпроси на този wizard и не знаете какво е отдолу. Съответно, когато решите да правите резервно копие, най-вероятно няма да знаете какво да копирате, какво да архивирате или да копирате. Другата полезна команда е drive-free-h. Това е да покаже свободното място, свободното и заетото пространство на всеки от тези драйвове. Следващата интересна команда е, следващото нещо е всъщност файл. Това е etc/fstab, файл systemtab файла, който ще ви покаже какво друго, освен това, което mount командата е показала, има за монтиране и се използва в системата. Дори да се чувствате много начинаещ в тази област, никога не вреди да проучите какво има на вашия диск, на вашето устройство и как вашата GNU Linux система всъщност работи. Знанието обикновено не носи вреда. Следващата команда, която е много полезна и аз едва от 2 години ползвам, малко с изненада установявам, че тя има толкова полезни опции, е lsblock, lsblk. Тя извежда списък на текущите блокови устройства. Той е полезен с това, че може да ви покаже и полета, които другите команди не могат да ви покажат. И следващата команда е с самия FS Archiver, с неговата вътрешна подкоманда или опция probe. FS Archiver обикновено не се стартира от системата, под която работите, а той се стартира от външен Live USB или Live CD. Така че това най-вероятно ще стане отвън, както е посочено там, и ще се наложи да заредите от външно Live CD или USB. Един въпрос, който е добре да проучите, е това, кой е вашия текущ бутлодър и дали ще ви трябва друг. Лесно е да се напише тук, но е доста трудно да се отговори отново, ако сте начинаещ. Но от друга страна, обикновено първите екрани на зареждане на системата показват и кой е бутлодъра. Най-често в практиката напоследък, по мое мнение, се използва груп, което означава, че няма да ви трябва друг. Той е доста универсален и покрива най-много сценарии на употреба. Другото нещо, с което, както казах, само да упомена, откъде да вземете такова външно Live CD или Live USB, това е първо, на първо място, това може да е Live CD или Live USB на вашата собствена любима дистрибуция, защото то най-вероятно има такъв инструментариум или дори има и графични програми, които могат много да ви улеснят. На следващо място, това е Live CD-то на Gparted, което аз много често използвам, или едно още по-богато на инструменти и тулове, което също използвам, това е System Rescue CD и съответно това са техните уебсайтове, от което може да даунлоднете и да си приготвите такова Live CD. А самия FS Archiver накратко, той представлява програма, която е с отворен сорс под GPL2 лиценз. Първоначалният автор е Франсуа Дюпуа. И напоследък има доста автори и допринасящи за развитието му. Той работи към днешна дата отново с, да кажа,
с GNU Linux и с традиционния x86 процесор и x86 64 битов, което означава, че няма да работи на вашия най-вероятно няма да работи на вашия Android таблет, ако е на ARM ядро, но пък може да ви бъде полезен като крос-операция, примерно за да клонирате картата на Raspberry Pi от по-голяма на по-малка, което е една от ситуациите, в която аз се спаднах и бях много доволен, че мога да си свърша работата и, и в тази ситуация с FS Archiver. Основното в FS Archiver са няколко команди, които са показани и най-важните от тях са SaveFS и RestFS. Съответно, първата SaveFS е за да съхрани от даден дял файловата система в архив, а другата е да вземе нещо от архив и да го разкомпресира и постави, да го копира върху дял на твърдия ви диск. Има съответно и други команди, които са малко или много SaveDir които са SaveDir и ResDir, които малко или много наподобяват работата с традиционни архиви. Има команда, която ArcInfo, която извежда информация за архива и тази команда Probe, която вече споменахме. Едно от важните предимства на FS Archiver, и това заради което аз го предпочетох преди няколко години, когато започнах да го използвам активно, е това, че той поддържа индивидуални контролни суми. Това означава, че ако не дай си Боже нещо се провали, нещо се повреди в архива, то само файла или метаданните, които са повредени, няма да бъдат възстановени на финалната дестинация, което е добре и е един плюс прямо някои традиционни инструменти, които аз ползвах преди. Другото съществено нещо е, че той поддържа всички файлови системи, които поддържа и Linux, с малката оговорка, че някои от тях всъщност доскоро не бяха поддържани. Не знам какво е било техническото препятствие за това, но така или иначе, ако ви се налага да архивирате и възстановявате FE System Partition и използвате последната версия на FS Archiver, няма да имате този проблем, защото вече VFAT се поддържа от FS Archiver. Просто предполагам, че преди не е бил в фокуса на разработчиците. Другото важно предимство на FS Archiver е поддръжката на паралелна компресия и декомпресия, която доста намалява времето за подготвяне на архив и съответно за възстановяване или копиране. Бидейки инструмент, който работи на файлово ниво, FS Archiver съответно поддържа и възможност за изключване на пътища, което е важно в случаите, когато имате голяма директория, която съдържа инсталационни файлове. Тях така или иначе може да ги вземете да ги изтеглите от интернет, ако ви се налага. И често те са нежелани в архива. Аз, например, ги изключвам. Може да изключите някаква чувствителна информация, например, някой от специфичните директории на някой от потребителите. Може да изключите файла с паролите, shadow файла, може да изключите нещо друго, което прецените, че е уместно по време на правенето на архива, а също и по време на възстановяването. Също е важно да се отбележи, че още от по-старите версии FS Archiver поддържа разбит на части архив, което е важно, когато работите с FAT форматиран USB памети.
Аз, например, тъй като често използвам моите USB памети за архивиране на електронни документи, както под GNU Linux, така и под други операционни системи, един от тези common деноминатори е FAT32. Но напоследък правя експерименти с UDF файлова система, която ми изглежда много обещаваща и тя няма такъв 2 гигабайтов или 4 гигабайтов лимит на размера на файловете. Но още не мога да ви кажа дали ще сработи във всички ситуации, в които на мен ми се иска да сработи. Така или иначе, FAT е морално доста стара и е добре човек да мисли за някакво по-добре решение. А най-доброто решение, разбира се, е ако използвате само GNU Linux, ако използвате даден носител само под GNU Linux, тогава може да го форматирате в такава файлова система, която се поддържа само от GNU Linux и да вземете най-доброто за тази ситуация. Тоест да не сте обвързани с някаква съвместимост. Като имаме предвид картинката с топологията на твърдия диск, с топологията на дадено устройство и това, че FSArchiver функцията SaveFS поддържа само файлови системи, можем да илюстрираме цялата операция с тази картинка, която в момента виждате. Всичко, което е очертано в този блок, където е дадена примерната команда, е само това, което FSArchiver ще архивира за вас по време на SaveFS команда. Тоест, всичко, което се отнася до секторно ниво, free space от съответните файлови системи и самите партишени, самите дялове на твърдия диск, ще останат един вид пренебрегнати от FSArchiver. Това не е непременно нещо лошо, защото първо free space на нас не ни трябва и спокойно може да и даже е предимство, че не влиза в крайния архив. А също така, както споменахме, всичко, което е на секторно ниво, най-вероятно е толкова малко, че няма да имате никакъв проблем да се справите сами да го архивирате. Това ще погледнем по-късно, как става конкретно. Резултата тук, в крайна сметка, е един бекъп архив, който аз лично не давам никога толкова кратко и лаконично име. Обикновено е много специфично, съдържа дата, съдържа много неща. Също се отнася и за коментара. Тук съм дал един примерен коментар My Comment, но обикновено моя коментар тук е поне два реда, на което си описвам достатъчно подробности, като версия на ядрото, версии на различни приложения, които използвам. Така че след време, когато ми се наложи да възстановявам или да копирам, да знам точно с кое копие искам да работя. Файловата система, от която FSArchiver прави копии, не трябва да е монтирана или да е монтирана read-only, но трябва да се поддържа от ядрото на Linux. В противен случай, може би ще се наложи да ползвате LVM или snapshot на вашата файлова система, например на ButterFS, макар че аз ползвам ButterFS много в практиката, не съм използвал все още Snapshot, или с опция минус A на FSArchiver, което е малко рисковано, защото може да доведе до неконсистентност на архива, тъй като прави така нареченото горещо копие. Т.е. докато вие работите докато даден дял е и файлова система са монтирани, съответно някоя друга програма може да извършва запис върху тях. Така или иначе, от един архив в последствие може да направите възстановяване с командата restfs.
Тук е дадена една примерна команда, която от този архив backup.fsa възстановява върху три нови и в случая те са нарисувани малко по-малки, макар и да не е очевидно, но три съвършенно нови по тип е не съвършенно нови, защото средния, да кажем, е този, който е FS System Partition в този пример, но са различни от предишните или поне тези цветове. Като за да бъдат поставени тези файлови системи някъде, то предварително дяловете, върху които те трябва да бъдат поставени, трябва да са създадени преди това. Така, това е една кратка част на теория на архивирането, от която есенцията е, че е добре да се прави винаги тест на валидност, за валидност на копието, което е полезно в случаите, че когато създаваме копие, аз самия поне, често пренебрегвам тази стъпка и един единствен път макар, но ми се е случвало за 20 години, копието беше създадено, не беше добро и не можеше да се прочете. Така че тест за валидност е нещо, което бих препоръчал на всички. Архивирането на практика се състои от 5 стъпки. Първата най-важна е да направите, особено когато ви е за първи път, използването, е да направите резервни копия на вашите незаменими файлове по вашия си начин. След това да определите кои устройства и дялове ви трябват. След това да направите копия на определените файлови системи, като имате предвид сигурността, т.е. какво трябва да изключите. Ако правите копия за себе си, това съответно е без значение. Не е от толкова голямо значение. Четвъртата стъпка е да направите копия на геометрията на вашия твърд диск или solid state диск и вашия boot код. И ето тук все още използваме класическата DD команда, за да направим копия на Master Boot Record или в случай на Extended Partition и логически дялове използваме SF диск. Ако нищо от това не разбирате, не се притеснявайте, дори да изпълните и трите команди, това е безопасно. Опасната операция е наобратно. И петата точка, да проверите резервните копия доколкото можете. Възстановяването се състои от стъпките в нещо като обратен ред с една особеност, която аз препоръчвам, да планирате цялото действие, за да не се окажете по средата на някакъв процес, който не успявате да завършите и да нямате работоспособен компютър пред себе си. Ако правите пълно копие, само този екран ви е достатъчен. В противен случай, ако копирате на нова машина или искате новото копие да различна геометрия и различни файлови системи, трябва да вземете предвид и част втора. Няма да изпадам в подробности, още повече, че голяма част от детайлите, които съм представил тук, не е необходимо да ги помните. Те са само груби насоки, които може да вземете от тази презентация. Тя или ще бъде публикувана на този сайт, който беше в началото на презентацията, или на сайта на OpenFest под някакъв подходящ лиценз, подобен на този, под който е споделено видеото. Така че ще можете да го използвате като насоки. Би било глупаво да гледате видеото и да се стараете да прочетете този дребен шрифт. Не се притеснявайте за това. Това ще ви бъде предоставено. Съответно, споменахме за бутлодерите. Ситуацията с бутлодерите е, ако използвате груп, моята препоръка е да продължите да го ползвате. Другите две възможни ситуации са Lilo и SysLinux или IsoLinux,
както е познат, или както не е познат, X-Linux. Syslinux пакета е доста добър и за мен лично, аз го използвам напоследък доста, съчетава предимствата на простотата на Lilo, като поддържа много, много нови неща, включително и BTRFS файлова система. И само едно напомнение от мен, ако използвате BTRFS и искате да ползвате X-Linux, трябва да ползвате последна версия, 6.04 или по-нова, а не 5.0, защото 5.0 имаше някакви бъгове и не можеше да поддържа BTRFS. Така че за FS Archiver и за неговите алтернативи можем да кажем следните неща. Първо, работейки на файлово ниво, той е икономичен. Има индивидуални чек суми. Може да промени файловата система, може да инсталира на по-малък дял, което е съществено. Има възможност за изключване, поддържа паралелна компресия и декомпресия. Има метаданни, най-малкото това е коментара. Има и няколко недостатъци. Понастоящем проверката на FS архив е доста трудна. И все още го няма за BSD. Няма да изхвърляме и алтернативите. Както видяхме, DD си остава популярен и добър за сектори, за малки неща, примерно по-малки от 1 гигабайт или на познати файлови системи. DAR е най-силният конкурент на FS Archiver. Така че имайте го предвид, може би ще се окаже, че той ви върши по-добра работа. Това, че презентацията е за FS Archiver, не означава, че ви трябва да се ограничите само върху него. И имайте предвид за ситуацията с автоматизация и много компютри, върху които искате да разпространите, че клонзила може да ви е също много полезна. И това е последния слайд, в който може да задавате въпроси. А ако нямате въпроси, но все пак бихте искали да стартирате някакъв диалог, може най-малкото да питате какво означават тези картинки. Добре, приемаме въпроси и коментари по картинките. Вибиране на копия. Да се чува на стрима. А по-бързо ли работи FS Archiver от DDIC за създаване на копия? Да. По-бързо работи, не за друго, не че е по-бърз от DD при манипулацията на диска, ами е по-бърз от при компресията. Защото обикновено вие няма да ползвате DD самостоятелно, а най-вероятно през GNUZIP ще прекарате изхода му, а GNUZIP не е толкова добър в разпараляването на задачите. Поне моя опит показва, нещата може да са се променили и да е станал доста добър напоследък, но определено заради тази по-бърза компресия, защото преди най-често, най-тясното място беше компресията. Поне до преди 2-3 години. SevenZip не е ли по-добре? Вече се налага много бързо компресира и мисля, че най-добра компресия прави. По отношение на самата компресия, ако тя е LZMA, мисля, че това може да се поддържа и от FS Archiver. Всъщност FS Archiver може да поддържа няколко различни компресии, така че, що се отнася само до компресирането, то най-вероятно той я поддържа. Аз самия не съм използвал други компресии, защото не е било сред целите ми да имам минимален по размери архив. А най-вече, както казах, най-голямото предимство за мен са индивидуалните чек суми. Но същата компресия, която е в 7-Zip, най-вероятно се поддържа от FS Archiver. А иначе 7-Zip е доста популярен и наистина е добър избор, особено в Windows света. Добре, един последен въпрос.
Има ли вариант за използване на някакво GUI за тази цялата операция и съответно има ли пък някаква минуси това да се използва графичен интерфейс? Защото някак си е по-юзер-френдли, нали? Да, това е много добър въпрос. И едно от нещата, в което тези мощни инструменти са слаби, е, че нямат разработени графични интерфейси и, за съжаление, FS Archiver за сега не съм видял някакъв графичен интерфейс, който наистина да върши работа, но в интерес на истината и не съм и търсил. Но факт е, че няма. Но все пак, имайте предвид историята на Partit, към който малко по-късно беше създаден и графичния пакет GPartit и така стана и популярен самия Partit, където може да създадете, особено от нулата, а също и да промените геометрията на съществуващи дискове и дялове. Той е толкова удобен, че когато съм го препоръчвал на неспециалисти и на хора, които биха предпочели дори да не провеждат операцията сами, обратната връзка от тях е силно положителна и те казват, че е много лесен за използване. Аз самия го използвам също, когато разделям твърди дискове от нулата, когато са нови твърди дискове. Също, когато ресайзвам файлова система, която се поддържа от GPartit и има нещо на нея, това е NTFS, например, много популярен случай, използвам отново GPartit. Но това е само за променянето на геометрията. За самото архивиране и копиране, може би трябва да погледнете дали към DAR няма някакъв тул или пък към Clonezilla, който е графичен. Е така. Да благодарим на Димо. Благодаря ви.